случая. И съответно да има възможност да го спре това с безкритка, тъй като ако често посещава сайта, това ще почне да дразни. Така, нещо друго е един пак малък трик. Когато има някакви веб форми, те си имат URL адрес и обикновено, когато се събмитнат данните, когато се изпратят, резултатът е пак на същия адрес. Аз препоръчвам да съм отделен адрес. Отново ще направим съответно в този други адрес, където са резултатите. Тези резултати може да са, нали, благодарим ви, че изпратихте тези данни. Там също се слага Analytics Branch и това се отчита като друга, разгледана друга страница и отново подобрява bounce rate. Така. Съответно, нали, ако е количка за пазаруване, като има такава отделна страница, там може да се измери реализация. Това вече е ясно. Така. Тук отново за Exit Points. Тук съм написал, нали, къде се показват, откъде може да се видят в Analytics.